Здравейте! Казвам се Магдалена Шипковенска и ще се опитам да ви обясня значението на някои понятия, свързани с криптовалутата, които напоследък срещаме много често в онлайн пространството. Това видео е за всички, които не са IT специалисти, не боравят с компютърни термини, но биха желали да са в крак с времето и да разберат какво представляват криптовалутата, блокчейна, майнинга, онлайн портфейла, каква е разликата между Proof of Work и Proof of Stake, между публичен и частен ключ. Защо е необходимо да знаем всичко това? Защото криптовалутата навлиза с все по-бързи стъпки в нашия живот и вече е едно от признатите разплащателни средства. И защото все повече хора се включват в различни компании за добиване на криптовалута и печелят от това. Нема ще позволим да останем извън борда, само защото не разбираме термините и процесите, които се случват в дигиталното пространство, ще се опитам да ви обясня сложните неща с прости думи. Нека да започнем по-далеч и да видим каква е зависимостта между разплащателните средства и историческото време. В дълбока древност хората са разменяли стоки и услуги срещу други стоки и услуги. Този тип натурална размяна е известна в днешно време като бартер и представлява най-простата форма на търговия. Поради очевидните ни неудачи се появила необходимостта от универсално разменно средство. Тази роля изпълнило златото. Първите златни монети в древността се секат през 700-та година преди новата ера. Доста дълго златото е било разменна единица, като през 19 век започва да се използва като обезпечение на банкноти чрез системата на златния стандарт. Първите банкноти се появяват в Китай през 7 век, но в Европа това става през 17 век. Те заместват тежките златни монети и стават масово платежно средство. Банковите карти възникват през 20 век, когато икономиката започва да се развива с бързи темпове. Усеща се необходимостта от размяна на големи количества пари за търговия и строителство и пластмасовите карти предлагат един много по-ефективен начин за прехвърляне на големи суми. И достигаме до наши дни, когато с бързото развитие и навлизане на интернет в живота ни, съвсем естествено се появяват и електронните пари. Най-важната особеност на тези пари е тяхната децентрализация – те не могат да се контролират от банките и правителствата, т.е. не са подвластни на инфлация. Транзакциите се извършват мигновено, а сметките са анонимни. Това са основните понятия, с които ще ви запозная в това видео. Криптовалутата. Това е вид цифрова валута, която оперира изцяло онлайн. Тя представлява математически алгоритъм, който използва криптографията за осигуряване на транзакции и осъществява контрол върху създаването на нови единици. Криптографията, или науката за тайнописа, изучава принципите и методите за преобразуване на данни, прикриване на тяхната информация и предотвратяване на незаконна промяна или манипулация. Криптографията се използва широко в съвременната информатика за осигуряване на киберсигурност на данните. Основната техническа система, върху която се основават криптовалутите, е създадена от Сатоши Накамото и започва да функционира в началото на 2009 година чрез първата криптовалута – биткоин. Кои са основните характеристики на криптовалутата? Първо, тя е децентрализирана мрежа, която предлага сигурност и проверка на транзакциите, благодарение на блокчейн технологията. Кодът е устойчив на фалшифициране. Има светкавичен и необратим трансфер на реална стойност чрез интернет, без намесата на трети финансови страни. Отново ще спомена, че банките и правителствата не могат да влияят на тези трансфери. Анонимност на транзакциите без ограничение на сумите. Много малки комисионни и никой няма достъп до сметката и информацията на ползвателя. Блокчейн – верига от блокове, според превод от английски. Това е нова технология, която представлява база данни,
съхраняваща информация за всички транзакции на участниците. Информацията е размножена и записана в N на брой компютри, свързани с партньорска мрежа. Това дава сигурност на системата. Дори някой да фалшифицира информацията в даден компютър, тя се съхранява в останали. Блокът е основният градивен елемент на веригата и се отнася към нея както атома към молекулата. Всеки блок съдържа определен брой факти, както и пореден номер в цялата верига. Преди даден факт да бъде добавен в съответния блок, той трябва да бъде одобрен от 51% от членовете на мрежата. Всички блокове в мрежата се публикуват през фиксиран интервал и съдържат информация за транзакциите през последните 10 минути. Ето как работи блокчейнът. Ако А иска да изпрати пари до Б, транзакцията се представя онлайн като блок. Блокът се изпраща до всички части на мрежата. Всяка част от мрежата одобрява транзакцията. Блокът може да бъде добавен към веригата, което осигурява неделимост и прозрачност на транзакциите. Парите се местят от А в Б. Блокчейн технологията осигурява бързина на транзакцията, сигурност, цялата информация се записва от всички членове в мрежата, прозрачност, всички данни могат да бъдат проверени в реално време от всеки, хронологичност и непроменливост. Данните във всеки следващ блок се базират на предходния и ако той се промени, това води след себе си промяна на всички останали при всички членове на мрежата. Майнинг или копаене. Името на термина майнинг прави алюзия с добиването на златото и другите ценни метали, които се копаят. При добиване на криптовалутата обаче нямаме копаене в истинския смисъл на думата. Процесът по изчисляване на математически алгоритъм и създаване на криптовалута се нарича майнинг. Процесът продължава с включването на криптовалутата в нов блок, изчакване на нейното одобрение от всички членове на мрежата и едва тогава имаме добита единица криптовалута. Добиването на криптовалутата зависи от сложността и скоростта на копаене, която се измерва в хашове. В днешно време е почти невъзможно всеки сам да копае криптовалута. Копаенето е състезание, което изисква мощно оборудване и голямо количество електроенергия. Затова желаещите се групират в пулове според възможностите за добив. Proof of work или доказателство за работа. Това е алгоритъм, който е най-важният елемент в защитата на информацията, която се съхранява в блоковете на блокчейна. Доказателството е работата, извършена при трансформиране на електрическата енергия в икономическа по време на майнинга с точен час и дата. Системата разграничава и приема за валиден този блок, при създаването на който са изхарчени най-много изчислителни ресурси, т.е. достоверността е гарантирана с работа. Proof of stake или доказателство за дял. Алгоритъм за защита при криптовалутите, при който се заделят определено количество средства в сметка с изискване към потребителите да покажат собственост. Аргументите за създаването на този метод са свързани с нуждата от много средства при атакуване на блокчейна, за противодействие и за стабилизиране на системата след атаката. От друга страна, събирането на голяма сума пари в една сметка може да повлияе негативно на децентрализацията. Онлайн портфейл. Това е безплатна софтуерна програма за връзка с блокчейна, чрез която се получава и изпраща криптовалутата. Портфейлът не съхранява онлайн валута. Той не е мястото, където се държат парите. Портфейлът управлява адреси, на които се изпращат парите. Има различни видове портфейли в зависимост от системата, която ползвате. За да е защитен добре, портфейлът трябва да се свали на компютър, на флашка или на хардуер. Не трябва да бъде в онлайн пространство. Публичен и частен ключ. И двата ключа се използват за криптиране на данни. Публичният ключ се използва като адрес на сметката в системата,
и може да се дава на всички. Частният ключ се ползва само от титуляра на сметка. Той действа като пин-код при съвременните карти. Препоръчва се той да се съхранява на хартия или на носител, който не е свързан с интернет. Вероятността някой друг да генерира частен ключ и да ползва адреса на титуляра е пренебрежително малка. Това е 2 на степен 160. Ето ви пример за публичен ключ, т.е. това е номер на сметката, и частен ключ. Вероятността да се генерира ключ с такива параметри е много малка. В заключение можем да кажем, че в момента съществуват над 200 вида криптовалути, като най-известната е биткоин. Все повече стоки и услуги могат да се заплащат с криптовалута. Криптовалутата има уникален потенциал за оспорване на съществуващите системи за плащане и заместването им. Прогнозите на водещи специалисти са, че това ще стане до 10 години. Криптовалутата съвсем скоро ще навлезе осезателно в нашия живот. Да се избегне това е невъзможно. Можете да участвате в развитието на криптовалутата и да печелите, или просто да наблюдавате. Изборът е ваш. Очаквайте следващото видео, в което ще ви разкажа за видовете криптовалути и коя от тях да изберем в настоящия момент. Благодаря за вниманието!